представям и Марто, Solaris Poker, както известен в българската общност на PokerStrategy.com. В момента сме пред казино Капитол и след малко започва основния турнир от Sofia Poker Week. С няколко думи само да кажеш как стигна до тука. Ами здравейте, от мене стигнах през супер сателита, който се игра на място в казиното. В събота 100 лева ход, 4 платени места. И общо ето като станахме 4 човека, ясно направихме си сделката, влезахме си на турнира и така. И очаквам да започне турнира, но най-вероятно ще бъде ден 1-2. Така че ще играя утре, няма да започна днеска. Така, сега просто ще погледам какво става в началото и ще се прибирам. Настроението е добро? Да, настроението е добро. То за мен общо заето аз не съм турнирен играч, идвам да се забавлявам, така че няма какво да загуба. Цяло мога да спечеля от такъв турнир. Най-малко, ако не е пари, поне е опит, така че това е. Супер, и пожелаваме ти успех. Окей, мерси.